всички. И тъй като днешният ден е празник не само на писмеността, на словото, но и на учените, една от историите в неразказано в историята с Диана Теодосиева, кой е човекът, който превръща от водата в енергия, ще ни каже тя сега. Здравейте, аз се намирам в лабораторията към Института по водородни технологии. На днешния 24 май ще ви покажем след централната емисия новини на BTV, в поредицата Неразказано в историята, филмът Граждани на света, Юл Браун. Повече за него ще ни разкаже професор Цвети Цветков. Здравейте, какво ще видим във филма? Във филма ще видим за един велик български изобретател, казва се Илия Вълков, Юл Браун му е английското име. Той започнал работа в България, създал технологията и след което се е преселил в, първо в Турция и накрая в Австралия. В Австралия прави модерна лаборатория с много изследвания, интерес проявяват водещи фирми от Япония, Америка и Южна Корея. В Южна Корея има изградени няколко фирми, които работят по оксиводородни технологии. Това е една технология, която е с голямо приложение в индустрията, в много сфери, като се почне от металургията, всички процеси с високи температури. Аз лично съм разтопявал с оксиводородните генератори на Юл Браун, които ги виждате тук. Титан, волфрам, метали, които се топят над 3000 градуса. Температурата на топене никой не я знае при работа с оксиводородните газове, тъй като тя е над 3000 градуса и се предполага, че е някъде към 3650 градуса. За какво се използва днес брауновият газ? Брауновия газ се използва за решаване на проблеми, когато се налага висока температура. И това са най-мощните генератори, 20 кВт, 10 кВт. Лично директора на тази италианска компания от водния комплекс ни ги демонстрира. Вече 5 години студентите се обучават в това направление водородни технологии, магистратурата и разбират какво е създал нашия велик български изобретател Юл Браун, Илия Вълков. Брауновият газ още наричан и интелигентен газ. Защо? Интелигентен газ, защото без да разделя молекулата на водата, излиза в йодно състояние. Водорода и кислорода, както е еквамолекулните количества на водорода и кислорода във водата. Тези еквамолекулни количества под газова форма имат свръхкачествена реакция за работа в различни среди. Добре, благодарим ви. Със сигурност историята на този газ, както и на неговия изобретател, е интересна и ще можем да я видим до вечера в поредицата Неразказано в историята, Граждани на света, Юл Браун, точно в 20 часа по BTV.